Studio Otrova. За абитуриентката, за нейните родители. Кой кючек беше? Кючека на Макс. Айде, Иско. Щастливите родители, много специално за най-красивата абитуриентка, за всички гости, които ги уважиха. Айде, мега груп! Машина, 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 машина. Отбавата специално. Отбавата за най-красивата абитуриентка, а за своята бручка. Отбавата! Айде, бабо! Се, се, енко! Американска пара пристига от бабата специално за най-красивата абитуриентка. За всички внуци, специални поздрави! Show!
Капана. От другата баба поздрави за абитуриентката специално. Айде, бабите! Трърца! Ица! Ица! Е! Трърца!